После не мога да фала. Нещо кепа фалшив. Майка! Сега кажа става път. Шикои риби. То се бахти бързака. Ще го настъпя, да? Да. Няма. Къде го е? Бандита. Че. Не мога да го разбера. На къде отива? Той са... Гледай как се фаща това. Тук е малък. Малък. Малък, колко да е малък? Дай го е аматьор. Слушай ли си идеш?